Радвам се за това старание и себераздаване. Мисля, че мача премина така изцяло под наш контрол, дори да не може би изцяло през по-голямата си част. Радвам се, че създавахме толкова много ситуации и мисля, че можеш да отбележим още голове. Стоян Стоичков, неговото мнение си чу. Здравейте, аз съм също не като стариш треньора. Представихме се на едно добро ниво и до сега вървим добре. Надявам се да надграждаме и всичко да е наред. Колеги, вашите въпроси. Бъдете. Аз ще започна с въпрос към мен. Много поздравления за отиграването. Какво беше усещането на деня? Това, че те бюте гълбите в първенството, предполагам, че специален за тебе. Откъде такова съм чувствие да правиш такъв удар преди всичко? Просто имаше ситуация един на един, възползвах се с по-голяма увереност, опитах да подхода, получи се и после пространството пред мен беше видимо, стрелях и успях да отбереш. Дисплей Ливански, ще получавате повече ти млади футболисти и възможност в ЦСКА 1948 течение на сезона? Разбира се, виждате и Стоян, и Емо Ценов бяха основна част в повече от мачите в контролите. Показаха едно доста добро лице, показаха ти завидни качества, които мисля, че те първа ще доразвиват и ще усъвършенстват. И се радвам така, когато получат шанс, че го използват оптимално. Ти спорт. Първо към Стоян Стоичков, как виждаш на конкуренцията в средата на терена, защото имате наистина много халкове и всички са на много високо ниво? Да, така е. Конкуренцията прави по-добър. Аз съм от това мнение, че ако няма конкуренция, ти не растеш толкова, колкото в този момент, когато има много конкуренция. Аз постоянно гледам данчко от себе си на всяка една тренировка и тя хора ми помагат да върва напред. Спортал. Един въпрос и към двамата, но с малко по-различно значение към всеки един. Първо, вашите футболисти спестиха ли сили след 2 на 0 и вие давате им такива указания на оглед матча с тяло, което предстои. И вътре вие след 2 на 0 усетихте ли как свалихте темпото или по-скоро не търсихте толкова много попаденията или атаките, защото имаше един такъв период в матча, в който така изглеждаш отстрани? Не, нямало е указания да свалим темпото, даже напротив, търсихме гол, знаете, 2 на 0, че е доста коварен резултат. Искахме да падне трети гол и да се успокоят. Мисля, че имахме ситуациите да го направим, но със сигурност в главите е имало и едно на ум за матча, макар че се опитахме въобще да не говорим за предстоящия матч с ВКСБ и въобще да не ги насочваме в тази посока, макар че ние така вече имаме представа какво ни очаква, какъв отбор ще играем. И по-скоро на допълнение към теб, какво е усещането да се изправиш евентуално срещу тяло, а днес си вкарал гол? Имаш ли вече така по-голямо самочувствие, че може да започнеш тогава с оглед на добрата игра днес? Само случението, че е в ФКСБ. Да, окей. Аз ще се радвам всеки мач да игра и да получавам лигови минути. Това за мен е най-важно. Младо момче съм, гледам да се развивам и няма проблем дали ще получа малко или много време. Важното е да се получава това време и всичко да е наред. Диспорт и после правите. Господин Ливарски, как ме влизат вече новите в състава? Талис дебютира, Кертансън титуляр в първата минута, други нови също взеха участие. Полагат доста усилия. Кертансън днеска започна. Идеята беше да изиграе 45 минути, но с оглед на състоянието му искаме още 10 минути да изиграе, за да може да, както се казва, да се натовари още малко. Има достатъчно време до матча, ще ги възстановим. Да, малко по-горещо беше времето, но останалите дни до сряда със сигурност ще направим всичко възможно да ги възстановим. Що се касае до Талис, той взе участие в матча на втория отбор във Варна. И така днес се радвам, че също се включи доста добре. Останалите момчета, те вече така или иначе дебютираха. Бенете. Предстои исторически матч от европейските клубни турнири. Първи са отбора, първо футболистите има някакво напрежение преди тази среща и след това има въпрос към тренера по отношение на европейските клубни. Напротив, аз мисля, че даже всички са в много добро настроение, понеже този матч е доста хубав за нас и атмосферата ще е страхотна. Така предполагам и аз и всеки е мотивиран да играе такъв матч. Господин
господин Рибарски, някои от отборите ни започнаха да отварят мачовете си. Една тема, която се дискутираше минали сезон. Да. Твърде дълго. Имате ли някакива плана да идвате с края на 148 мач, да бъдат ли като стана на заден план и да отлагате, за да не сега трупа умора в началото още начало на сезон? Да, пуснали сме такава молба. Предполагам, ще бъде и тя уважена и може би матч с Ардакъжа ще бъде отложен и ще се концентрираме изцяло върху мачовете с ФКСВ. И с оглед, разбира се, и на горещото време, пътя от Кърджали, после пътуваме за Букурещ. Мисля, че най-удачното е да го отложим. Диспорт. Господин Рибарски, имате ли в главата си вече изяснен до някъде състава за мача в сряда, без да ни казвате имена, но ще има ли много промени в сравнение с днешния бой? Ами, не, състава. Разбира се, първо искам да изгледаме двата мача от начало с Левски и с Пирин. Разбира се, има определени ситуации, които търсим двата мача и ще гледаме да направим така една спав, която е оптимално да се противопоставим. Разбира се, съобразяваме силните страни на ФКСВ. Един добър отбор. Един отбор, който ние трябва на този мач да използваме максимум и преди всичко да се насладим. Разбира се, да се опитаме да спечелим.